Дадена е следната задача. Начертай образ на четириъгълника при транслация с 5 единици надясно и 2 единици нагоре. И така, за да транслирам този четириъгълник, трябва да транслирам всеки един от върховете му с 5 позиции надясно и 2 позиции нагоре. Нека да разгледаме къде ще бъде положението на ето този връх, например. 5 позиции надясно. 1, 2, 3, 4, 5. Първо този връх ще се изобрази в тази точка, след което ще се премести ето тук, 2 позиции нагоре. Но това означава, че цялата фигура ще се транслира така. Най-напред ще се транслира 5 позиции надясно, след което 2 позиции нагоре. Готово! Това е образа на дадения четириъгълник при зададената транслация. Да направим още една такава задача, за да затвърдиш уменията си да прилагаш транслация. Начертай образа на четириъгълника при транслация с 8 единици наляво и 2 единици надолу. И така, всички точки на този четириъгълник трябва да се придвижат 8 единици наляво и 2 единици надолу. Нека да разгледаме ето тази точка и нейното движение. Тя трябва да се придвижи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 позиции наляво. Най-напред ще се придвижи ето тук, след което ще се придвижи 2 позиции надолу. 1, 2. При това движение тази първоначална точка ще се изобрази ето тук. Същото движение обаче ще направят и всички точки от този четириъгълник. Най-напред ще се придвижи той 8 единици наляво, след което 2 позиции надолу. Готови сме! Това е образа на дадената фигура при транслация с 8 единици наляво и 2 единици надолу.